Днес ще говорим за една тема, която е доста <към> интересна. Може в началото да ни се стори доста отдалечена, защото нямаме първосвещеници и такива работи, обаче Библията казва, че това е страшно важно да обърнем а, внимание. В книгата Еврей, в глава 5, автора, говорейки за величието на Исус, казва, че той може да даде вечно спасение. И после казва, защото е от Чина на Мелхиседек. И днескашният текст ще ни се каже, че той има пък неунищожим живот. Много интересна фраза. Не безкрайен, не вечен, а неунищожим. И думата е много интересна. Обикновено, като сложим а, захар във вода, тя се разтваря, нали така? А, думата е точно такава. Не разтворим нищо. Където той отиде, той няма да се разтвори. Той ще завладее, но няма да се разтвори. Уникален живот има тези, които следват Христа. Във втори ред на мисли, ще моля да се изправим, или брати и стри, да прочетеме част от Божието Слово, само три стиха. Послание към евреите, глава 7, ще прочетеме стихове от първи до трети. Защото този Мелхиседек, салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, на когато Аврам отдели десятък от цялата плячка, той, който е първо по значението на името си цар на правда, а после и салимски цар, цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има или начало на дни, или край на живот, но уподобен на Божия син, остава за винаги свещеник. Може да седнете. <към> Когато авторът на Еврей започва да говори за Мелхиседек и връзката му с Исус Христос, той използва една фраза, ама това е мъчно за получение и за разбиране и причината е една, защото сте станали лениви и идеята не е, че може би, че не хаят, но и че не си читат словото. тая личност Мелхиседек е доста, доста странна. Колко два за първ път чуват това име? И това не е като унижение, просто питам колко за първ път го чуваш, защото е странно Всички си го чували до сега, това, е, това, е, хубаво. интересна е историята с Мелхиседек. Той се появява в Стария Завет из Невиделица. След малко ще прочетем историята появява се изневиделица, след това отново се появява хиляда години по-късно в Псалом 110 и след това хиляда години по-късно се появява в текста, който четеме днес. Споменава се. Та днес ще обърнем внимание на тая личност Мелхиседек, връзката, която има с Исус от историческа гледна точка, който е Мелхиседек. След това ще обърнем внимание от това от духовна гледна точка. Какво означава Мелхиседек и че Исус е първосвещеник според чина на Мелхиседек. Така че ако в служби преди спите, моля ви специално на тая да не спите, защото темата е много силна, много окоръжаваща. Първи въпрос, който трябва да се зададем е кой е този Мелхиседек? Ще прочетем един стих от Стария Завет. Не знам колко може да четете, той е а, дребен шрифта, но разказва се, аз ще ви го разказвам докато четете. Содом и Гомор, чували сте двата града? Това са градовете, които са унищожени заради отвратителния начин, перверзен начин на живот и безбожност, който цари там. Градове от север се съюзяват и тръгват на война срещу Содом и Гомор и още няколко града и ги превземат и взимат хората за плячка и отделно стоката, която са откраднали. Обаче в Содом живее, градът, а, живее на Аврам племенника Лот. И Аврам заедно с 300 войника, с 300, те не са войници, ами обучени мъже, тръгва да ги преследва, поразява тия царе, и след това, връщайки отново това, което е било отнето, се връща обратно. И текста ни казва, че и като се върне Аврам от поражението на Ходологомор, това е царя, който води коалицията, и на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в Савинската долина, която е царевата долина. Судомският цар е царят, името му е Вера, което означава зло, зъл. Та, може да си представите, Содом и Гомор, ние знаем какви са, знаем защо Бог ги унищожи, знаем тия работи. Отделно името на царя е Вера. И изведнъж цар идва да, да си посрещне Авраам. Сигурно имало фанфари, защото Авраам идва като победител, идва като спасител. Връща обратно хората, връща обратно парите, връща обратно плячката. Всичко връща, за да може нещата да станат както са били едно време. И царя на Содом отива да го посреща. Сигурно ще му прави така доста вятър. Ще го е, хвали, ще го почита и на Авраам може да му хареса. Искам да пропуснете е, тази част, тъмната, и да прочетем надолу. Значи, 17 на 21. А като се върна Авраам от поражението на ходологомори, на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го в Савинската долина, която е царевата долина. И 21 стих. А Содомският цар каза на Аврам, дай ми хората, а имота задръж за себе си. Посредата на тая така хубаво подредена история, Бог вкарва една личност, която се споменава за първи път. Мелхиседек. За първи път имаме Думата Свещеник в Стария завет. До този момент тя не е спомената. За първи път имаме едно специално име за Бог. Тук текста го казва Всевишният Бог, Ел Елион. До този момент тия думи не се срещат. И един вид, как да кажем, като кръпка, Господ вкарва Мелхиседек. Значи Авраам се връща. При царя на Содом, който му е направил цяло пиршество и сигурно ще го подмамва и подлъгва и всякакви такива работи, ще му се подмазва. И може би Авраам, понеже знаем, че има проблеми с това да е на неговата и да обича, спомните си как излъга египетският цар, после излъга още един, че жена му всъщност е, се страй тия неща. Господ изведнъж вкарва един свещеник там, който да възстанови вярата на Авраам. Не, че той е останал безверен, ами да го насочи към важните неща. Вижте текста, който е в по отцветения текст. Така и Салимския цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови. Като каза, Благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог. Аврам е на път да бъде благословен от царя на Содом, който се казва злият, вера. Разбирате ли? И продължава и казва. Създател на небето и на земята, благословен и Всевишният Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка и Аврам му даде десятък от всичко. Това е текста за Мелхиседек. Мелхиседек идва в страшно важен момент. Да напомни на Авраам. Великият не си ти, а е Бог. Защото след малко ще отидеш при цар Вера и той ще те направи най-великия. Второто е време. Тая победа, която имаш, не е твоя, не е на твоите 300 мъже. Тая победа е Господ тя е дал. Благословен Всевишният Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. Един вид настройва отново вярата на Авраам към правилното отношение към Бог. Нека си признаем, ние много често се самозабравяме, като ни похвалят два-три пъти, като свършим нещо хубаво и, нали, както казват хората, то почна да си вярва че е голяма работа и тия работи. И много често при християните става така, но то не е заради нашия ум, заради нашата находчивост, заради нашите качества, които имаме, а защото Бог е благоволил да предаде това нещо в ръцете ни. И ако ние се объркаме, може да стане голяма беля. Обърнете внимание как продължава историята. Содомският цар каза на Аврам, дай ми хората, а имота задръж за себе си. Той с пари не ми трябва. Трябват ми хората. Те са да те ще ми дадат всичко, от което имам нужда, те ще ми служат. Когато реша да имам война, ще имам хора, от пари, парите ще си дойдат. Задръж парите, дай ми хората. Но Авраам отговори на Содомския цар. Аз дигнах ръката си пред Господа и обърнете какво име Бог Авраам използва за Бог. Всевишния Бог. До този момент Авраам не използва тази фраза за Бог. Кой му е казал тая фраза? Мелхиседек. Мелхиседек е първия, който използва тази фраза благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, създател на небето и на земята и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, нито конец, нито ремак за обувки и причината коя е да не би да кажеш аз обогатих Авраам. Защото Авраам вземи ли нещо, Судомският цар ще каже, ако не бях аз да дам на Авраам, той ще е нищо. И оди, обяснявай после, че Бог те е благословил, Бог те е дал сила, Бог те е дал победа, Бог ти е дал тия работа. Човешки уме е толкова болен. Авраам е бил в момент да направи компромис с вярата си. Но Бог, поради голямата си милост, изпраща един посредник. Между злия и между Авраам. И между Бог, извинявайте. Мелхиседек, който насочва Аврам в правилно отношение към Господа. Благословен да е Бог. Благословен да е Аврам, който Бог е благословил, и Бог е Той, който е дал победата в ръцете на Авраам. И Аврам изведнъж придобива ново разбиране, нова радост във връзката си с Бога. Бог вече е Всевишният Бог създател на небето и на земята. На нас това в момента си каме, ми да, той е такъв, той е Всевишният Бог, създател на небето и земята. В оная култура е имало Бог, който е създал небето, който е създал земята, Бог на водата, Бог на горите, Бог на, на всяко нещо е имало Бог. И изведнъж идва една личност, която казва, Бог ми се откри, Авраам случая, който е Бог на всичко на небето и на земята. Та това е важно да обърнем внимание. Та, нека се обърнем към Мелхиседек. Ролята му разбрахме каква е. Аврам беше тръгнал в опасност да бъде похвален, украсен, почетен, да му направят манифестация, да му направят всичко, защото беше победител. Бог изпраща Мелхиседек като посредник между Аврам и, и Бог. Да му напомни, че победата е от Бог и че единственият, който заслужава слава е Бог. Авраам отива при, а, а, при царя на, на Содом и казва, Нищо не искам от тебе, да не вземеш после да си присвоиш слава и да кажеш, аз обогатих Авраам. Цялата слава е за Бог. Защото Бог е Той, който е създал небето и земята, и Господ и Бог е Той, който ми е предал неприятелите в моите ръце. Разбирате ли какъв е смисъл, колко е важно това, тая история с Мелхисидек. Да разбираме няколко неща от тази история. Разбираме, че Мелхисидек е свещеник. И това е важно да, да знаем, Свещеника е посредник между Бог и човек. Още в самото си начало на човечеството, на културите, на цивилизациите, във всяка една култура, във всяка една цивилизация, инстинктивно човек осъзнава първо, че има Бог, че има някой, който е много по-велик от всичко друго, и второто, което осъзнава е, че аз с моя си начин на живот, с моите си желания, с моето естество, не мога да отида при Бог и създават религиозна система. Където има свещеник, който е посредник между Бог и човек. Израел имаше първо свещенник. Вие си спомняте в денят на изкуплението. Той отиваше в Светая Светих, принасяше кръвта на Агнето пред място на умилостивлението. И Бог беше избрал да бъде така. Бог не искаше целия народ, 7 милиона човека да напълнят храма, ами един представител на целия народ да отиде там. И ако той не умре, докато изпълнява задълженията си, той .е. Бог не го убие заради греха си, той е прият и народът също е простен. Ама до следващата година. Това е била ролята на първосвещеника. Библията ни казва на много пъти, особено в книгата на евреи, че Исус е нашия първосвещеник. Връзката ни с Бога минава през Исус. Никой не може да отиде при Отец, казва Исус, освен чрез Мене. Исус е нашият първосвещеник. Защо? Защото ние знаем, че сме грешни. И знаем, че имаме нужда някой да посредничи пред нас за Бог. Да ви попитам ако някой път имате нужда да ви посредничи якмет, я, някой който е издигната длъжност, вие не викате всеки от улицата, нали така? Вие викате някой, който е приближен. И ако познавате сина на директора, най-добре. Защото той има най-близка връзка с бащата. На тебе и на мене ни е дадена уникалната привилегия да познаваме Божия син. И не защото сме го видяли на улицата, а защото Бог е благоволил да открие себе си чрез сина му, чрез въплащението. Бог стана Плат, за да можем ние да познаем кой е Бог, за да можем да Го заобичаме и за да можем да Го следваме. И единственият път към Бог е единствено и само чрез Сина. Исус в момента е в Божието присъствие и посредничи между Тебе, Мене и Бог. Това е красотата. Неговата смърт стана моя смърт. С когато вземе водно кръщение, ние се погребваме със смърт подобна на неговата, отивайки под водата. И когато излизаме от водата, той е символ на един нов живот, в който стария човек вече е, деца вика, останал във водата, ти си измит, ти си изчистен, ти си простен и ти започваш да живееш един нов живот. Та. Неговата смърт стана моя смърт и неговия живот стана мой живот. Аз и ти напълно се доверяваме на Исус да стане наш първосвещеник. Първото нещо за Мелхиседек е, че свещеник обаче има, има един проблем. Свещенството в Стария завет започва с закона. Помните там Левит и, и, и тия работи? Та свещеника е много, много интересна функция. Всеки народ, всяка култура е имала религия, имала е свещеник. Основната разлика между свещенството в Библията и свещенството в другите народи е, че свещенството в Библията има лимит, има ограничения. До момента, в който ни дойде един, който ще принесе съвършенната жертва веднъж за винаги. Това е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Като четете Новия Завет след идването на Христос, след възкресението Му, няма вече титла свещеник. Имаме пастири, имаме учители, имаме благовестители, имаме апостоли, има други, но няма свещеник. Защо? Защото вече имаме един посредник, който е в Божието присъствие. И стои там вечно за Твоя и за Моя живот. Другото, което ни казва текста е, че първо е, че е свещеник, казва, че е и Салимски цар. Салим е името на, на града. На еврейски думата за град е Еру и другото е Салим, името на града, т.е. Еру Салим. Най-вероятно става въпрос за Ерусалим. Та Мелхиседек е цар на град Ерусалим. Това е нещо много важно. Ние нямаме такова нещо в момента. В една личност да имаш духовната власт и светската власт. Нямаме. България има разделение между църква и, и държава. По света, а, по света е така. Ролята на свещеника е представя хората пред Святия Бог. Ролята на управителя е да ги управлява в Божието име. Обаче, той човек е друг. Той е и свещеник. И цар. Името му е много интересно. Мелхиседек означава цар на правдата. Мелек е еврейската дума за цар. Седек е праведността. Царят на праведността. Царя на правдата. И когато цар на правдата управлява, как трябва да се нарича града, където царува правда? Град на мир. Иерусалим. Причи 29 казва, когато праведните са на власт, знаете ли как продължава текста? Народът се радва. Та това е молитвата на всеки един от нас. Един ден да дойде народно събрание, което да управлява от Божието име. За да може народът наистина да се радва. До тогава, който и да дойде, каквото и да дойде, както и да ви приказва, не ви ли говори за покаяние? Не ви ли говори за неговия грях и за греха на, на нацията? Не ни ли говори за връзка с Бога? Каквото и да е, няма да се оправим. Трябва да го знаем това, мили брати и сестри. Докато не дойдат праведни, няма да се оправим. И това е жаждата. Затова ходим да гласуваме всеки път. Затова се и молим за управниците ни. Да може в тези хора да дойде страх от Господа който да им даде да управляват по правилния начин. Друго, което разбираме е, че той цар е Мелхиседек и той не е имал нищо общо с езическите царе, нищо общо не е имал с Содом и Гомор, нищо общо не е имал и с горната коалиция от царете, които са били в горната част. Той човек е бил единствено изцяло отдаден на Господа. Та да виждаме свещеник на Всевишния Бог, който е и цар, управляваш с правда, града му се нарича мир. Познавате ли друга личност, която да е като този Мелхиседек? Аз ще ви помогна. Библията се казва, че Мелхиседек е цар на правдата. В книгата на пророк Еремия се казва, в неговите дни, в дните на Месията, на Спасителят, Юда ще бъде спасен, Израил ще обитава в безопасност и ето името, с което ще се нарече. Господ е наша правда. Та имаме един като Мелхиседек. Другото ни се казва, че той управлява град, който е град на мир. Знаете ли Исус как е наречен в Новия Завет? Той е нашият мир. Уникална личност е този Мелхиседек. Въпросът, който трябва да си зададем е Мелхиседек Христос ли е? Пред въп, превъплащение на, .е. превъплащение на, на, Христос Не, не е това. Мелхиседек е сянка на това, което е Христос. Разбирате ли? Чули сте фразата, а, той сина е сянка на баща си. Тоест, бе, той наподобява леко там на баща си, обаче баща му е номер едно или пък обратното. Бащата е сянка на сина. Сина има част от качествата на... Бащата има част от качествата на сина, обаче сина е много, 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 много. Да, това е което автора на, на, на Библията иска да ни каже, че Мелхиседек е символ сянка, която ни напомня за реалността. Исус Христос. Мелхиседек е бил историческа личност, цар на мира, Исус е нашия мир. Мелхиседек е цар на правдата, Исус е Господ наша правда. Мелхиседек, как отиде да посрещне Авраам, спомняте ли си, с хляб и вино? Да го подкрепи. И това е много хляб и много вино. Авраам е бил с 300 мъже, които са негови лични. Отделно хората, които е освободил. Смятайте каква храна са изливала там. Исус Христос как идва при тебе и при мене? Чрез хляба и виното. Носейки прошката на тебе и на мене. Може би някой ще се каже, бе, аз тия работи сянка и това нещо не го разбрах. Искам да ви опиша. Сян, когато се говори в Библията за сянка и за реалност, става въпрос за нещо в Стария завет, което бегло наподобява личността на Исус Христос. Примерно, Библията казва, че Исус е нашата Пасха. Знаете ли какво е Пасха? Това е празника, който евреите празнуват, в който Господ, виждайки жертвата, кръвта на нагнето на по, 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 по вратите, преминава, прескача, това означава думата Пасха, прескача този дом и не убива първородното, което е вътре в него. Та Пасхата в Стария Завет е символ на това, което Исус прави. В Неговата кръв ние сме изцерени. В Неговата кръв ние сме простени. Който има сина, има вечен живот. Та Пасхата в Стария Завет е сянка, символ на реалността Исус. Мелхиседек в Стария Завет е сянка, символ на реалността, която ще дойде баш мира, баш праведността, баш царя, баш свещеника, нашия Господ и Спасител Исус Христос. И във вторият на мисли, нека да отидем на един псалом, който Клемент прочете, не знам дали обърнахте внимание, има един псалм в Библията, наречен, който е 110-ти псалом, най-често цитирания псалм в Библията. И ние знаем какво означава той, защото сам нашия Господ и Спасител ни го разтълкува. Това е най-лесното нещо за един ученик на Библията. Библията да тълкува себе си. Ето историята в Новия Завет. Това е Матей 22 глава. И когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита какво мислите за Христос, за Спасителят? Чий син е? те казаха на Давид. Каза им тогава, как Давид, чрез духа, вдъхновен от Бог, нарича, го нарича Господ, като казва, каза Господ на моя Господ, седи от дясно на мене, докато положа враговете ти под краката ти. И така, ако Давид го нарича Господ, тогава той е негов син. И никой не можеше да му отговори нито дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. В културата, в която живее Исуса, може би и в нашата, бащата винаги е по-виш от сина. Ма сина може да е президента, но бащата винаги е по-виш. Следователно, бащата на бащата е по-виш от бащата. В случая моя дядо е по-виш от баща ми. И баща ми е по-виш от мене. И прадядо е по-виш от дядо. Разбирате ли, каква е логиката? И тук Исус казва, добре, Месията, който е велик, чий син е? И те казват, син на Давид. Тогава как може бащата Давид да говори за сина, като го нарича Господар? Няма логика. И даже дава цитат и казва, че Давид чрез Божия дух е бил вдъхновен за това нещо. Каза Господ, Бог Отец, на моя Господ. Става проза за Месията. Ама ако е син на Давид, може да каже на моя син. Сиди отясно на мен, докато положа враговете ти. И така, ако Давид го нарича Господ, как тогава той е негов син и всичко мълчи и нищо. Не може да му каже. Нека да обърнем май на самия псалм. Каза Ехова на моя Господ: Седи от ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Господ ще прострелци он скиптъра на силата ти. Владей сред враговете си. В деня, когато събереш силата си, твоят народ ще представи себе си доброволно в свята премяна твоите млади ще дойдат при тебе като русата от отробата на зората. Той е псалм, Давид вдъхновен от Бог, записва, образно казано, разговор между Бог Отец и Бог Син. Като Бог Син е мисията. Каза Господ на моя Господ. И му казва с две думи, ти ще си цар. Ще имаш скиптър и ще владееш над враговете си. И толкова велик цар ще бъдеш, че всички твои хора доброволно ще се стичат да ти служат. И ще бъдат толкова много, както е зората, а, русата по тревата. Да Бог казва, Месията, Спасителят, ще е цар. Ще бъде уникален. И продължава текста. Господ се закле и няма да се разкае, като каза на същата личност, ти ще си свещеник според чина Мелхиседеков. Господ, който стои от дясноти. Отново се появява Мелхиседек. Но този път Мелхиседек се появява като един, който описва функциите на Месията. Цар и свещеник споречена на Мелхиседек. Какво ли означава това нещо? За народа Израел това е много важно. Защото по това време, когато Бог установява закона, Бог казва: От само едно племе ще има цар. Кое е това племе? Племето Юда. От само едно племе ще има свещеници. Кое е това племе? Леви. И от Леви е Арон. И само директен наследник на Арон може да бъде първосвещеник. Тоест, Господ в закона не позволяваше цар и свещеник да бъдат в една личност. Защото властта разваля. Прекомерно голямата власт разваля. И евреите са знаели това нещо. Има двама царя в Библията, които са се опитали да бъдат и свещеници. Спомните ли си кои са те? Един е Озия, в който се разгневи, отиде да къди в Божия дом, да извършва свещено служение. към му каза, не е за тебе, не е за царя да върши тази работа. Царя още повече се разгневи и а, проказа изби на, на лицето му. Вторият цар, знаете ли кой е? Саул. И тук идва интересната част. Давид, който е след Саул и знае защо Саул беше отхвърлен от Бог, пише Псалм, в който казва, че Спасителят ще бъде и цар, и свещеник. А Давид знае, че той преди него беше цар и се опита да бъде свещеник и Господ го унищожи. Но нещо има тук. Той е споречена на Мелхиседек, не е споречена на Левет. Не е дори от Ароновия чин. Та в Библията тези две власти никога не се събират, освен в една личност, която е Господ. Толкова е свят и толкова е праведен, че може да представлява хората пред Бог, т.е. да бъде свещеник. Знам, че може да ви е малко скучно, но трябва да положим тази основа, за да можем да отидем към, към нашия текст. Та, буквално текста ни казва, че Месията, Спасителят, ще бъде цар и свещеник, но свещеник от рода на Мелхиседек, а не от закона, не от леви, който е установен. Има още едно място, където се казва отново какъв ще бъде месията. Това е Захария 6 глава 12 и 13 стих. Чуйте какво казва там така текста. Така говори Господ на силите, който казва ето мъжът, чието име е клонка или отрасал. Той ще израсте от мястото си и ще построи храма Господен. Да, той ще построи храма Господен и като приеме славата, вижте какво ще прави той ще седне на престола си като управител, цар, ще бъде и свещеник на престола си и съвещание за установяване на мир ще има между двата, т.е. между свещенството и между управлението. Тоест, .е. Бог изявява на хората, че Месията ще бъде и цар и свещеник. Това е важно да го, да го запомням. Кой Библията нарича клонка или отрасъл? Спомняте ли си? И сега девета глава. Става просто разбира се, за нашия Господ и е, Спасител Исус Христос. И сега нека да отидем към нашия текст в, в Евреи. Защото този Мелхиседек, Салимски цар, свещеник на Всевишния Бог който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, на когото Авраам отдели от десятъка и десятъка от цялата плячка, той, който е първо по значение името си цар на правда, Мелек Седек, а после Салимски цар, т.е. цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има начало на дни или край на живот, но уподобен на Божият син остава свещеник за винаги. Та, самия текст тук казва Мелхиседек не е Христос. Той е уподобен. Той прилича, но той не е. Той е сянка на това, което е Христос. Начина по който се уподобява е, че в текста, който имаме в битие, нищо не знаем за Мелхиседек. Не знаем кой е баща му, не знаем коя му е майка му, не знаем кога е роден, не знаем кога е умрял. И автора казва, той е подобен на Божия син, който няма начало и няма край. Ние празнуваме Рождество Христово, но това е момента на въплащението на Божия син. Та виждате ли, Мелхиседек е сянка на реалността, която е Исус. Мелхиседек няма споменати майка-баща и така Исус в реалност няма баща, няма майка, той е вечен. Той е предвечен Бог. То това е важно да, да обърнем внимание. Мелхиседек прилича или наподобява на Исус Христос. И нека да мислим логически. Ако нямаш дата на раждане и нямаш дата на смърт, какъв си? Вечен. Кой е вечен? Бог. Следователно, какво означава да си свещеник според поречина на Мелхиседек? Може само една личност да бъде свещеник според поречина на Мелхиседек. Нашия Господ и Спасител, Исус. Христос. Мелхиседек символично няма начало, няма край, защото не е записано в, в, в Стария завет, но Исус в реалност, в действителност няма начало и няма край. Следователно, за да си свещеник почина Мелхиседек, ти трябва да имаш божествен происход. Мелхиседек е сянката, Христос е реалността. И ако до сега сте се объркали, искам да ви кажа, че това е една от най-големите надежди, които ние имаме като християни. Нашият първосвещеник, той, който е посредник между Тебе, Мене и Бог, е свещеник споречена на Мелхиседек. Той е с божествен происход. И между другото, говорихме в началото, че всяка една религия има свещенство. Но разликата при еврейската, при, при библейското свещенство беше, че то има край, защото идва баш първо свещеника. Той е толкова специален, че принася себе си в жертва. Не принася агне, не принася козли, не принася биволи или такива. Принася себе си. Той е с божествен происход и веднъж завинаги има достъп до Бога да ходатайства за тебе и за мене. Купнежа на всяка религия е да има такъв първосвещеник, който веднъж за винаги да има връзка с Бога. И, защо го казваме всичко това? Има една максима в живота, сигурно сте я чували. Когато залога е висок и изискванията трябва да са още по-високи. Пак ще го повторя. Когато залогът е висок, изискванията трябва да са още по-високи. Ще ви дам пример. Летяли ли сте някога в самолет? Дори да не сте, знаете какво е да летиш в самолет. Много хора ги е страх да, да летат. Представете си, че се качвате и поглеждате в кабинката, където е шофьора и го гледате да чете една книга, която пише как да летим самолет за глупаци. И ти му кажеш, а човек, ти самолет карал ли си? Той казва, да, три пъти безмоторен самолет по 15 минути. Винаги съм искал да летя в пътнически самолет и да го управлявам. Имам три дена опит в, в тая работа, която в, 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 в летението. До сега работих в Калфланд. И разнасях зеленчуци и штандовете. Виж, са качите ли в този самолет? Не, нали? Защо? Защото залога е висок. Залога е твоя живот. И понеже залога е твоя живот, ти би искал изискванията да са по-големи. Това да е пилот, който е летял на пътнически самолет поне 1000 часа. И нещо по- така. Представете си, че трябва да ви правят операция. Кой иска ти да ви я прави? Аз? Или лекаря? Аз ще ви взема по-ефтино със сигурност. Обаче опита, който имаме, само с косение на трева, това е единственото нещо, което съм рязал. Не. Залога е висок. Вашия живот. Следователно изискванията ви са още по-високи. Търсите професор, който да оперира, някой, който знае какво да прави. Когато залога е висок, изискванията, са още по-високи. В светлината на всичко това, което казахме за Мелхиседек и за нашия Господ и Спасител Исус Христос, че свещеник не почина на Арон, а почина на Мелхиседек. Предполагам, започнахме да разбираме за какво става въпрос. За да си свещеник, почина на Мелхиседек. Спомняте ли си, кое беше единственото условие? Да си с божествен происход и да предадеш себе си в жертва. Тоест .е. да си свят, да си праведен, за да може Бог като погледне на посредника ти, на този първосвещеник, да ти прости греховете. Един ден всеки един от нас ще застане пред Божия престол. И трябва да знаем, че този Бог мрази греха и наказва греха. И текста ни казва, че унищожава греха. Тоест, залогът е висок. Какви биха били вашите изисквания за посредника между вас и Бог? Бихте ли поискали апостол Петър да ви е ваш посредник? като му знаете как е описан Библията. Бихте ли поискали апостол Павел да е ваш посредник? Бихте ли поискали някой от светиите да е ваш посредник. Та да дори Божията майка да е ваш посредник. Понеже залогът е висок, изискването е най-високо. За твоя и за моя живот не умря човек, умря Божият син. За твоя и за моя живот посредника между Тебе, Мене и Святият Бог, който мрази греха и унищожава греха, Бог не сложи посредник някой временен, Бог сложи Исус Христос, Неговия син, Който е свещеник според чина Мелхиседеков, Той е с Божествен происход и след малко ще разбереме какво означава всичко това. Той е Твоят и моят изкупител. Когато залогът е висок, моята и твоята душа. Изискванията са още по-високи. За да бъде спасена Божия син. Личност с божествена идентичност. Чуди какво казва Йов? По времето на Авраам го пише това. В ужас съм от всичките си скърби. Зная, че ти няма да ми имаш за невинен. Тоест, пред тебе, Божия аз съм виновен. Нечестив ще се смятам и така, защо да се трудя на празно? Ако се умия с нежна вода и очистя с сапун на ръцете си, т.е. ако се опитам нещо чрез, чрез човешки разбирания да се изчистя, да се направя достоен пред тебе, ти пак ще ме хвърлиш в тинята, така че и самите ми дрехи ще се гносят от мене. Т.е. Йов казва, Човек сам нищо не може да направи, за да бъде изчестен. Човек нищо не може да направи, за да бъде намерен, достоен пред Господа. И на двера се щупиш и каквото и да правиш, не можеш. Най-добрите ни дела казва Библията, пред Бог са като мръсни дрипи. Иов казва, защото той не е човек. Това е причината. Моя стандарт на праведност и Божия стандарт на праведност са огромна разлика. И за да можеш ти да бъдеш оправдан от святия Бог, не ти трябва човешки стандарт на праведност. Нашата съвест. Аз от Пенчо съм по-добре, значи Господ ще погледне благосклонно на мене. Това е нашата съвест. Аз правя един грях, оня прави два гряха, значи по-добре съм от него. Аз лъжа и пуша, а оня и псува, значи аз съм по-добре. Това е нашата човешката съвест. До тук сме. И Йов казва и да се търкам и да самия и каквото и да правя, няма умиване. И да дойда при Тебе, мислейки, че съм чист, ти, Господи, ще ме хвърлиш обратно в тинята. И причината казва една, Той е Бог, аз съм човек. Моя стандарт на праведност и Божия стандарт на праведност изобщо не се препокриват. И казва така. Няма посредник помежду ни, който да сложи ръката си върху два мани. Той каза, трябва ми един, който да е толкова велик, че да може да сложи ръка върху Бог. И да е толкова смирен, че да може да сложи ръка върху мене и да ни сдобри. Да каза, аз не мога да направя това нещо. Той купнещ на Йов е отговорен в нашия Господ и Спасител Исус Христос. Йов казва, трябва да ми помогне Бог, го, Човек, личност с божествен происход, за да може да сложа ръцете, едната ръка на Бог и другата на мене и да ни сдобри. И ние знаем кой е това. Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той е нашият първосвещеник според чина на Мелхиседек с божествен происход. Искам все още няколко минути и завършваме да обърнем внимание на останалата част от глава 7. Ще ви помоля, между другото, в къщи, ако имате време през седмицата, четете и прибъдвайте върху 7 глава. Ще се спреме няколко недели подред. Много дълбока глава, изпълнена с огромна радост. Причината моята и твоята душа да пее на Рождество Христово е, че имаме свещеник според чина Мелхиседеков. Причината да бликаме от радост, когато сме на Възкресение събрани в църква, е, че имаме първосвещеник по чина Мелхиседеков. Причината, когато взимаме Господна трапеза, да сме изпълнени с надежда и с радост и с милост и с отеха е, че имаме свещеник споречина на Мелхиседеков, което означава, че посредника между Тебе, Мене и Бог. Понеже залога е висок, Твоя е моя живот. Изискването е още по-голямо. Посредника е сам. Божия син, който е седнал в момента от на Отец и посредничи между нас и Бог. Чуйте как е описан самия автор. На... Това е целта. Той това иска да покаже. Послание към евреите е група хора, които искат да се върнат към стария начин на живот. Обичаи, традиции, закони и такива работи. И той им казва, няма смисъл Бог вече ви е спасил, Господ вече ви е издигнал, Господ вече ви дава всичко. Сравни го с Моисей, Исус е много по Сравни го с Исус Навин, Исус е много повелик. Сравни го с Арон, Исус е много повелик. Сравни го с закона, Исус е много повелик. Сравни го с ритуали, обичаи и тия работи, Исус е много по Няма смисъл от тия работи. И всъщност, ако ти казваш, че си християнин и се върнеш обратно към тия неща, ти се подиграваш с Божия син. И в 10 глава ще каже, няма прошка за такъв човек, който се подиграва с Божия син. Чуйте тия прекрасни стихове. Стих 16. Това е от 7 глава всичкото. Който свещеник се установи не по закон, изразен в плътска заповед, т.е. да е роден от рода на леви, а по силата на един неунищожим живот. Как тук е описан нашия Спасител, коя е думата, която хваща вашето око? Аз ще ви помогна неунищожим живот. Нашия Първосвещеник, Исус Христос, споречина на Мелхиседек, който в момента е в Божието присъствие ходатайства за Тебе и за Мене пред Бога е вечен. Той живее неунищожим живот. Следващия стих, 17. Защото за него свидетелства ти си свещеник до века според чина Мелхиседеков. Кое е характерното в този стих? До века. Няма да се смени. Няма да има друг свещеник. Представете ли си, в, в Израел първо свещеника, първо трябва за да влезе в святая святих, първо трябва да принесе жертва за себе си. И Бог трябва да я приеме. И след това влиза в святая светих. Защото ако е грешен и влезе в святая стих, Бог ще го убие там и няма да има прошка за хората. Представете ли си на деня на изкуплението, какво е било в Израел? Надявам се, той да не се олива е оливал скоро. Надявам се, Бог да му е приел жертвата. И ти нямаш увереност, дали ти е простено, докато той не излезе от святая светих и не произнесе роновото благословение към тебе. До тогава ти трепериш. Дори са ги били вързали с едни звънчета около робата, която са имали свещеническата, че като дрънкат звънчета, значи е жив. Ами ако спрат да дрънкат, какво става? Кой ще иди да го вземе? От света я светих. Кой смее да отиде в Божието присъствие? Никой. Те затова са ги вързвали с въже през кръста, че ако падне, да могат да го издърпат. Нашия свещеник Исус Христос е живее неунищожим живот и е свещеник до века. Все още стих 21. Нека се опитаме да намерим благословенията в тези стихове. Исус обаче стана склетва чрез онзи, който му каза, Господ се заклее и няма да се разкае. Ти си свещеник на века, споречина на Мелхиседек. Коя е ключовата дума тук? Аз ще ви помогна. Свещеник на веки. До века на веки. И тук обърнете внимание. Исус е свещеник не защото е... Мете съм се родил от леви, а защото Господ го е определил. И това е много важно. Ако Бог, който спасява, определя начина на спасение, ами слушай Бог. Защото Той спасява. дай да слушаш други. Това е едно съедно, съедно, съдята да ти каже, ще те унивиня, обаче трябва да положиш 30 часа обществен труд. Идва някакъв твой приятел и ти казва, а, не го слушай, съдята бе, 30 часа ти утли си, 2 часа са ти достатъчни. И ти се правиш на голяма работа, отиваш при съдята и съдята казва, а, те 2 часа само, аз ти казах 30. Ме да, Моня ми каза, че 2 часа са достатъчни. Кой ще каже съдята? Още 60 сигурно. Много често връзката ни с Бог е основана на това. Абе, той Бог любов, няма, не се притеснявай. Всичко е наред. Той ще прости, той ще такова. Не. Бог, за да прости твоя грях, трябваше да пожертва сина си. За Бог греха хич не е лека работа. На тебе и на мене може да е безплатно, но е струвало кръвта на нашия спасител Исус Христос. И затова Бог се заклева. Има един единствен начин на спасение. Чрез Той, който има неунищожим живот, който е свещеник до века, Той, който Бог се е заклел да го сложи за спасител и той ще е свещеник навеки. Следващия стих казва, понеже той пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава към друг. Пребъдва вечно, Твоя е моя спасител и няма да отиде към друг. Няма да премине това първо свещенство. Твоята и моята надежда е като котва, здрава и непоколебима, която прониква, спомняте ли си къде? В святая светих. В Божието присъствие. Това е твоята и моята радост. Стих 25. Затова и е може съвършено да спасява тези, обърнете има условието, които идват при Бога чрез Него. Понеже винаги живее, за да ходатайства за тях. Ролята на Исус Христос днес, за винаги, е тази, да ходатайства за тебе и мене пред Бог. И текста ни казва, съвършено спасява и винаги Живе. Това е нашия първосвещеник. И последното, защото законът поставя за първосвещеници немощни човеци. Т.е. ще умрат, те трябва да принасят жертва за себе си и тя работи. А думите на клетвата, която беше след закона, поставя сина, който е съвършен навеки. Страхотни думи. Та, да, мили братко и сестро, искам да те окоръжа тая сутрин. Ако ти си предал живота си на Исус Христос, покаял си се за греховете си, ти трябва да бликаш от радост. Ти си предал живота в най-сигурните ръце. В ръцете на Той, който има неунищожим живот, Той ще ходатайства за тебе за винаги, Той ще е свещеник на винаги, Той живее вечно, пребъдва вечно, не преминава, може да те спаси съвършено, няма нужда да добавяш към твоето си спасение. Бог го върши на 100%, винаги живее, Бог се заклева, че това е начина на спасение и е сина, който е съвършен за винаги. Исус няма да се греши. Да каже Бог край, цялата система свърши, довиждане няма. Не, ти имаш невероятна надежда. Обаче, ако ти не си се покаял за греховете си, ако ти не си приял Исус Христос за твой Господ и Спасител, ти нямаш тая надежда. Тя може много добре да звучи, много да те помпи, но няма да те докосне. Текста ни казва, той може съвършено да спасява тези, които идват при Бога чрез Него. Няма друг начин. Ако ти си мислиш, че чрез твоите добри дела ще успееш да спечелиш една-две точки пред Бог, трябва да знаеш нещо. Бог е праведен. При Бог стандарта е не 50% праведност, не е 60% не 99%, а 100% праведност. Обикновено живота ни е ни везни. Гараме доброто да е по-тежко, повече добро да има, отколкото зло. При Бог трябва да е на 100% само добро. И въпросът си как, че кой може да е така? Никой. Затова имаш посредник. И посредникът ти е Божия син. Не е делата ти, не е някой човек, не е някоя маймуна, не е някакво животно, не е нищо, не е нещо, което е сътворено. Посредникът ти, понеже залога е висок, изискванията на Бог са огромни, е да бъде съвършен и единствения съвършен е Божия син Исус Христос, който е свещеник според чина Мелхиседеков с божествен происход. Ако нямаш тая надежда и тая радост, прикалвам те днеска няма какво да губиш. Виждаш живота как плющи и лющи, лющи от всякъде. Не те оставя на мира. Злото, което е в тебе, около тебе, не спира да действа. Спасението е едно. Прошка. Не можеш да станеш толкова добър. Прошка, като е, като се покаеш за греховете си и приемеш Исус Христос за твоя посредник за Твоя Спасител между Тебе и Бога. Друго няма. Само това е. Само Той може съвършенно да спасява. Нека Господ да ни благослови. И да бъде време за размисъл. Моля Ви, като се приберете вкъщи насаме, когато имате време да мислите, замислете се за това. Кой е моя посредник между мен и Бог? Защото един ден ще се изправим всички пред Него. Искаме или не искаме? Вярваме или не вярваме? Кой ще е Той посредник? Нека Господа ни благослови. Отче святи и правени, заставаме при Тебе с благодарност за Той невероятен текст в Словото Ти, за Твоето чудно Слово. И това не е само теория, Господи, това е живота ни. И те моля надеждата ни в Тебе да се отвои, утрои от десетори. Заради откровенията, които Ти ни даваш в Твоето Слово, за величието на нашия Спасител и за непроменимостта на Неговата грижа към нас. Благодаря Ти, благодаря Ти. Бъди благословен, Господи. Амин.